приказността неща и печални спомени. За пореден път идваме в Лондон, покана на Българския културен институт и директора Светла Дионисиева. Ние гостуваме с едно представление на българския автор Маргарит Минков. Ало? Ало? Приказния свят ли? Ало, ало? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ли? Ало? Представление, една приказка, една история за едно фантазията е едно момиче, което се превръща в едно градче, но то е самотно, няма никакви жители, не живеят в него и децата наблюдават желанието на това градче да има най-разнообразни жители и най-вече той жадува за едни приказни герои. И това са приказни герои, които знаем общо взето. Баба Яга, различни дъждове, облачета и така нататък. И това е една приказка за приятелството и за любовта. Явно българите в Англия, в Лондон, в частност, жадуват за такива представления. За съжаление нямаше повече места. Тук беше препълнено, даже имаше много предстоящи и не знам, трябва да се помисли, не знам какво място трябва да играем, защото явно желанието е много голямо. Тази инициатива е чудесна, защото срещата с българската култура на децата е нещо, което няма как да им се случи по друг начин. Те, ако се връщат в България, се връщат много рядко. Обикновено родителите им нямат време за краткото време, за което са върнали, да ги заведат на куклен театър или на нещо детско, свързано с култура изобщо. И обикновено преминава в едно бързо тичане по роднини и приятели посещението в България и среща на децата с българската култура не е зле да се осъществява. Това е наистина много хубаво. Това е събитие, което вече в трета година правим в театъра, съвместно с общината. И понеже много се харесва от учители и деца, защото идеята на workshop е децата, които гледат представление, след като направят такива кукли от представлението. Казахме нашата идея, която правим в България и в Лондон ни казаха заповядайте, но тук малко изместихме фокуса, решихме, тъй като ще има деца англичанчета, те да си напишат техните имена с българските букви. Българските букви съответно да станат весели, с очички, с мислета, да карат сърфове и така нататък, за да може наистина да запознаят с българските букви. Така насочихме workshop-а. Идеята беше и родителите да участват, защото има много по-малки деца, които много трудно режат с ножица, но майките в началото седяха така леко дистанцирани, но специално в Лондон, англичаните, те много работят, родителите много работят с децата. При нас в България е малко по-сложно, там малко трудно се спускат родителите. Не, че не искат, не, че не умеят, напротив, умеят, искат, но нека си стоят се дистанцирано. И напоследък правим workshop-ови в театъра с родители, с едната, така че и тук се спуснаха родителите, рязаха, лепиха, така че заедно се справиха много хубаво. Вчера играхме в Бирмингам. Значи, доколкото разбрах, Българския културен институт за пръв път излиза извън Лондон и родителите там бяха много щастливи, поздравиха ни, казаха идвайте пак. Едно момиченце ме покани на рождения си ден, Никола ме покани на рождения си ден на 9 юли и казаха това е страхотно за първи път, пак да дойдете. Така много хубави отзиви получихме за идеята.